Варненска на 9, 10 и 11 август в Аспарухово за пореден път ще се проведе Варна Рок Адвенчър. Фестивал, на който Кикимора ще бъде хедлайнер на 11, но на 9 и на 10 ще свирят също така страхотни банди. Ние ще имаме удоволствието да излезем на сцената заедно с Мистер Джолин Търнър, затова бъдете там. Джолин Търнър, специален гост на Варна Рок Адвенчър и на Кикимора. Бъди тук, бъди рок!